Айде. Няма проблеми, точно така. За Георги. Армията. Ритъма. А така, извиняваме се. Темпо! Соло! Тихичко. Само на мен остави, колега. Не пипай там бледните, иди. Взимай там децата, да не пипат. Готов ли си? Айде, Георги! Са! Слушай какво аз ще ви пея тази вечер. От името на Георги поздравявам всичките. Осени са ангели, дигай, дигай, Бог събе. Само гледай тука, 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 остани. Месим свободно, косито ме ге виновно. От Георги Пенела, Casa Magela, Casovela, Cintiri Silma, Cidarava Cani Gastar, e Caspanhov, Calão, Romneque, e Citarra. Hadi bet kız, ne var bu bosu beçe? Sa, ne var bu? Ритъма намери, същия ритъм. Дати пари. Колко ще трябва цяла вечер да дарявам с цялата си душа. Георги казва Ашонена, ту ме робале. Да мали предите, сигулки стига по само.